дадох идея за до година. Как си? Това ще се нещо. О, да! Това, че е много бавно тегли. Това, че къде се води хората, много бавно тегли. Тук почнахме да се случи нещо. Какво? Е малко краката. Не знам, казвайте. Трябваше от другата страна да се гониш на финала. Значи аз като гледам, ама те що са скъса фоното? Успяха ли да вържат тук? Абе, добре се чува, че по-пред. Къде ти е дрона? Кажи! Франция. Ама малко е забранено да го пускаме за това. За до година. За водата. Не бе, до година. До година ще пробваме да изкараме как си му реда. Еми ще пробвам, защото Най-високата категория май трудно ще е така. Не, аз имам разрешително, имам книжка на всичко. Не, тук просто пише, че трябва... Дай, хоп. Дайте газ. Успяме да? Няма значение. Тук се опитвате играе по различен начин. Чиде. Ма и те продължават. Това е свърбанското бюро, то почва, днес ще свършва сега. Дръж! Къде пак? Значи не мога да съм. Ще направя. Може би малко навътре и тогава ще стане няма супер паметива. Няма ли да докара и църквата? Си ти е и нас. Инженер бе, ти направо. Да, ще ме кажа. Дефект. Али. Как се изкупа съм пробвала? Ако аз помагам на тая камера, Тя се снима на седмички. Всичко се виж. Да, но сме в кадър. Няма как да не си в кадър на тази камера, че е проблема. ще ми е голямо ли чело?
Не чак толкова. Малко вече да много бавно, сега пак се Оба. Трябва да решим радио. Да покарваме стъпките, гледай. Оба. Оба.